Здравейте, вие сте с Светът и ние, аз съм Поли Златарева. В предаването днес българското не и протестите в Република Северна Македония. Очаквайте коментари от Скопие и София. И още в предаването. Какво причинява на тялото ни COVID-19? Ще видите и какво човекът е причинил на планетата и горите на Амазония, но ако останете с нас до края. Ето и още теми от света, подбрани от Емилия Запартова. Трайните последствия от COVID-19 вече са научно доказани. Белодробни аномалии са регистрирани 3 месеца след преболедуване на инфекцията. Специалисти от университета в Оксфорд доказаха дългосрочните последствия от новия коронавирус с помощта на нов метод. Изследване, проведено сред 10 пациенти на възраст между 19 и 69 години, показва уврежданията благодарение на техника за наблюдение на белите дробове с помощта на газа ксенон. От днес Ирландия излиза от втората си карантина с постепенно отваряне на магазините, спортните зали и фризьорските салони. Музеи, галерии, библиотеки, кина и храмове също започват работа. Ирландия беше първата страна в Европа, която наложи второ затваряне на 22 октомври. Парламентът на Иран гласува законопроект, който задължава правителството да увеличи степента на обогатяване на уран. От 290 депутати 248 подкрепиха решението. За да влезе в сила, законът трябва да бъде одобрен от съвета на стражите на Конституцията. След убийството на ядерния физик Мохсен Фахризаде в петък, парламентът Техеран гласува за ускоряване на разглеждането на този законопроект. Законът освен това предвижда да бъде подновен проектът за реконструкция на ядерния реактор в град Арак, който съществуваше преди подписването на ядрената сделка. Външните министри на страните от НАТО обсъждат днес и утре във видеоконферентна връзка мисията в Афганистан, отношенията с Китай и Русия и бъдещето на пакта. В следващите месеци НАТО трябва да реши дали и кога окончателно ще се изтегли от Афганистан. Според споразумението между талибаните и Съединените щати, това трябва да стане до май до година. В момента в страната има около 11 000 воени от пакта. Йенс Столтенберг каза в навечерието на срещата, че очаква новоизбраният американски президент Джо Байден да посети Брюксел следващата година. През последните дни в Република Северна Македония има поредица от протести срещу управляващите, след като България каза не на започване на преговори с Европейския съюз. Опозицията там плаши с блокади. Сега ще ви предложим два погледа към един проблем. От Скопие вече на линия е колегата, журналист Мариан Николовски от телевизия Сител. В студиото в София е доцент Спас Ташев, учен от БАН, с поредица от книги за българските общности на Западните Балкани. И така, първо към Скопие. Мариан Николовски, журналист телевизия Сител. Здравейте! Здраво, добър ден! Господин Николовски, а какъв политически пожар запали българското не в Република Северна Македония? Така сега, мислам дека не знам дали българската явност ја има последната информација која што е од Македонија, ќе можам да ја сообщам дека владата предмалку го назначи за специален представник на владата за Бугарија, поранешниот премиер Владо Бучковски. Тоа всушност нема подетелни информации која ќе биде неговата улога, но тоа е всушност позиција која се користи во специјални ситуации. Еве да речеме дека веројатно македонско-бугарските односи се влезени во специјална состојба, инаку оценката првична е дека всушност тоа е уште еден добронамерен чекор на добра волја за изнаѓање на решение од страна на Македонија. Бучковски е одличен познавач на состојбите меѓу Македонија и Бугарија. И можам да кажам дека е искрен пријател на пријателството меѓу двете држави. Тоа е како информација која што предмалку ја соопшти владата во Македонија. Инаку, што всушност, велите вие како избувна пожарот во Македонија? Во основата, моментално имаме 2-3 дена протести кои што ги организира опозицијата, иако генерално тие протести се повеќе како и секоја нормална опозиција во некоја држава ги користи моментите на подгревање на тензиите, на состојбите кои што се случуваат на релација Македонија и Бугарија веќе подолго време, особено последните 2-3 месеци. Во основа
кога станува збор на велам за овие протести, тие се манифестираат низ говорна риторика во основа дека Македонија и владата не смее да отстапи од националните прашања, тоа е македонскиот јазик и македонскиот идентитет. И тие протести, според мене, се може би резултат на недоволната недоволното циркулирање на информации што всушност во моментов се случува на релација меѓу Македонија. А какво всушност се случува, господин Николски? Защото се чуват различни сигнали од Скопје. Едни говорят за политика од ново поколение, други казват това е предателство. Вака сега, во основа, последното интервју беше на председател на премиерот Зоран Заев, дадено за бугарски БГНЕС, и таму тој зборуваше со речникот кој што всушност изборуваше многу отворено, многу прецизно. Во после тоа интервју некој официјален став од страна на бугарските власти немаше, осем една изјава чинам на министерот за одбрана Красимир Каракачанов, која што исто така дополнително ги подгреа тезиите. Велам, нема информации во моментов дали нешто се случува на релација разговорили меѓу македонската и бугарската страна и дали нешто се разговара и во кој домен се разговара за надминување на она вето кое што, за жал, Бугарија го исправи пред македонските евроинтеграции. Какво обаче разчите Скопје? Готови ли сте на компромис и какъв знак да търсим за това, че именно господин Бучковски ще поема тези разговори? Или, напротив, вие очаквате България да направи отстъпка? Така сега, јас не би ги поставувал така тезите и позициите, дали е потребно некој да направи отстъпка или пак да очекува дека некој ќе биде притиснат за да се надмине проблемот. Ако така се тргне во македонско-бугарските односи од овие позиции, тогаш сигурно нема да се дојде до некакво решение. Јас само ќе подсетам на ситуацијата од 2008 година, кога Карамалис му кажа силно не на тогашниот американски председател Джордж Буш, кој што во Букуреш вечерта испомна дека утре Македонија, Хрватска и Албанија ќе станат членки на НАТО, и тоа не се случи. Карамалис дома си замина како херој, но во следните десетина години сите во европската, светската јавност ја знаат и политичката судбина на господинот Карамалис, меѓутоа и целата состојба на што ја преживеа Грција од една страна. Ако во македонско-бугарските односи е потребно разбирање, е потребно договарање и потребно е нешто што ќе значи заеднички европски некаков компромис. Не е прашањето дали некој треба да отстапи од нешто, ако во основа, например, во Македонија, верувате, во јавноста нема јасна представа што е тоа што Македонија треба да отстапи. Ако ги слушате изјавите на министерката за надворешни работи на Борисов, јас сум разговарал и со интервју со него, и со Каракачанов, и со Андреј Ковачев, и сите, тие вела дека ја признаваме реалноста во Македонија. Тогаш, ако ја признаваме реалноста, не знам кој е отстапувањето. Верувате, постојат многу нејасни состојби што во моментов Бугарија бара од Македонија, а тоа веројатно не е јасно и за многу кај вашите, за вашата јавност. Думата бара имат политиците, господин Николовски, да изјаснат ситуацијата, отделно работата на Общата историческа комисија. Въпросите наистина са многу. Многу ви благодаря за това, че ни дадохте гледна точка од Скопје. Бъдете здрав! Здравейте, господин Ташев. Здравейте. Доцент Спас Ташев, учен от БАН, с поредица от книги и дълбоки интереси в тази посока и в нашия регион. Чувате какво каза колегата Николовски? Новина, че Владо Бучковски поема този остър въпрос за разговори. Знак за какво е това и тази люта рана има ли балсам? Само да допълня, че съм живял 4 години в Скопие, така че познавам доста добре ситуацията там на место. Имам и много приятели, с които и в момента общуваме и се опитвам да запълня какво тези празноти, да, които, за които господинът говори, че не се знаят от широката общественост. Ами, ако говорим първо за тази люта рана, за която вие попитахте, тя не се появи за една година. Според мен е илюзия да смятаме, че за няколко месеца преговори ще успеем да преодолеем тези натрупани с годините противоречия. Ако говорим за някаква вина, тук по-скоро вината е на България, дотолкова доколкото през този период тя е мълчала. Нашата политика беше пасивна и ние решихме през последната година
да направим една историческа крачка и да компенсираме този период с една настъпателна политика, но допуснахме грешка в посока на това, че не създадохме условия нашата позиция да бъде представена пред македонската общественост. Ако трябва да бъда по-конкретен, ние там нямаме български медии, които да представят нашата позиция. Въобще образът на България се причупа през интерпретациите на северно-македонските медии, а по-голямата част от тях са всъщност контролирани от външни сили, имам предвид Белград, Москва, а да, възможно и от някои други държави. От тази гледна точка България, мисля, че и в момента няма инструментариум, с който да повлияе по-активно на позицията на сред македонската общественост. Освен ако ние не променим нашата политика от пасивна към проактивна, между другото и от страна на македонският президент и от страна на македонският премиер, не веднъж е критикувана нашата страна за това, че на фона на десетките медии от бивша Югославия, които се разпространяват сред кабинети оператори в Република Северна Македония, нямаме нито една българска, което е наша много сериозна слабост и трябва да се замислим точно в тази посока. Знаете ли, със сигурност сте проследили спора и в българските медии на различни сблъсъка на тези, че това блокиране генерира омраза и носи ущърб за България, тук в региона и на европейската сцена. Наистина ли ни носи негативи? Защото казват, на гърците какво пък толкова им се преди случи? Преди малко ми попитахте какво мислят хората, с които разговарям. Трябва да кажа, че повечето от лицата, с които контактувам, имат българско самосъзнание. И преди да в началото на ноември се опитах да събера мнението на повечето от тях, за да разбира дали очертаващото се българско вето ще изиграе положителна роля или не. Трябва да кажа, че около 90% от хората в Република Македония, които имат съхранено българско самосъзнание, по-скоро подкрепяха българската позиция да наложим вето. Само около 10% и то хора, които са обвързани с сегашното правителство на базата на различни проекти, които работят активно, те бяха против. Те в момента са тези, които настояват България да промени своята позиция, но говорим за около 10 ноември. След това настъпи известна еволюция. Може би това се дължи на самото поведение на премиера Заев, който, ако трябва да бъдем обективни, няма ясни послания. Той се стреми да задоволи всички. Пред обществеността в Република Македония казва едно, което би задоволило тамошните страсти. В същото време виждаме как пред българска новинарска агенция казва други неща, но ние не затворим ние не живеем в един затворен свят. История, че трябва поради да спрем което, тази омраза това, което каза пред българските медии, всъщност бе пренесено в македонското общество и се предизвика този пореден скандал, от който едва ли всички ние имаме нужда. Но това показва, че Заев няма съюзници. Ако трябва да сме обективни, лично аз не се притеснявам от тези протести на парламентарната опозиция. Самият митинг, който беше днес в Скопие, взеха участие около 100 човека. Но Заев има един вътрешен фронт в самата партия и това е голямата опасност. Там се подготвя, по моя информация, един вътрешно партиен преврат, с който евентуално Заев да бъде отстранен. Ако това стане, пред България възниква въпроса за нас това изгодно ли е или не. Поради нашата пасивна политика, ние в момента избираме между по-голямото зло и по-малкото зло. Кое е по-малкото зло и при всички в случай, да потопим Заев с нашото не? Най-малкото зло в момента е Зоран Заев. Т.е. ние в сегашната реална ситуация на избор трябва да подкрепим по някакъв начин Заев да остане на власт, защото ако дойдат другите сили, те са отявлено антибългарски. Това обаче не означава ли компромис, който трябва да направим и отстъпка? Нещо, за което включително нали, днес Меркел казва, че вижда шанс за преговори по време на тяхното председателство. Ами, ние видяхме и преговорите за членство на Македония тогава в НАТО, как от страна на Америка беше направена декларация, че на следващия ден тя ще бъде член, но благодарение на гръцкото упорство това не се случи. Като не бих казал, че Гърция претърпя някакви сериозни международни удари в тази си посока. Твърдението, че България ще бъде подложена на натиск, по-скоро се лансира от някои среди в Скопие. Да, безспорно, има желание в Берлин и в Вашингтон да започне по-бързо този процес на евроинтеграция, но никъде не забелязах някаква сериозна критика към българската позиция. По-скоро нашата грешка се състои в това, че ние не съумяхме пред света да покажем в какво конкретно се състои
тези обвинения, които отправяме към Република Македония, тъй като формулировката кражба на история, общ език са много разтегливи понятия и те не говорят нищо на, на обикновеният западноевропейски граждани, пък било той политик. Ние трябваше да покажем конкретни примери на нарушаване правата на човека, в това число мога да кажа и убийства на северномакедонски граждани за това, че са се противопоставили на подобна политика. В областта на икономиката също има огромни проблеми, тъй като правителство в Скопие стопираше българските инвестиции, пречеше да се развиват, стопираше се развитието на коридор номер 8, който на практика е новата инфраструктура на Балканският полуостров. Той дава съвсем нова перспектива. Това са реалните проблеми, над които трябва да работим. Това може да стане не само чрез пасивната политика, ние да изчакаме всичко да бъде променено от страна на правителството в Скопие, но и ние да поемем нашия дял от промяната и да работим активно в тази посока. Знаете ли, слушам ви през цялото време си мисля, политиците, ако се разберат, историците, ако и те някак си се разберат в тази комисия, как всичко това се обяснява на поколения, живеещи в Република Северна Македония? Ами там ще бъде много трудно. През последните месеци аз преглеждах учебниците, в които се обучават и в момента македонските ученици. Трябва да кажа, че те изобилстват. Не само с исторически фалшификации, но и с претенции към съвременна Република България. В това число наистина там има претенции за македонско малцинство. Възхвалява се периода на Георги Димитров, т.е. учебниците, сегашните учебници в Скопие внушават, че България е било най-добре по времето на Георги Димитров. Как излизаш и казваш на тези хора всичко това до сега в учебниците не е вярно? Ами, както казахме в началото, тази рана не е станала за един ден, тя е станала за 60 години, за 70. И според мен е илюзия да смятаме, че за един ден ще разрешим нещата. Финално според мен изречение. Вариантът за пътна карта е едно добро решение, в което да бъдат разписани срокове с конкретни ангажименти. Ако говорим за някакъв компромис, мисля, че дали ще спрем сега Република Северна Македония или в самия преговорен процес ще имаме също огромни и необятни възможности да спираме напредъка на този преговорен процес, ако тя не изпълнява тази пътна карта, така че някакви решения има, въпроса и ние да формулираме нашите цели, нещо, което към момента не сме направили. Много ви благодаря за този коментар. Доцент Спас Ташев, тук слагаме точка на темата за спора между София и Скопие. Благодаря. И другите теми в предаването. Обезлесяването на Амазония е достигнало най-високата си степен от 12 години. Не сам това сочи доклад на Бразилска държавна агенция. Последиците са важни, защото районът е от ключово значение за поглъщането на въглерод, което пък забавя глобалното затопляне. Вижте в следващия материал. Амазония е дом на близо 3 милиона вида растения и животни. Местното население наброява 1 милион души. Тази година загубите в най-голямата в света дъждовна гора са скочили с 9,5% в сравнение с миналата година. Обезлесената площ се изчислява на 11 088 квадратни километра. Защитата на амазонските гори е особено важна за спирането на катастрофалните климатични промени, защото районът абсорбира огромни количества въглероден диоксид. Правителството на Бразилия има конкретна цел. Нашата цел в Парижкото споразумение беше до 2025 година да имаме 37% намаление на емисиите на въглерод в сравнение с 2005. Мисля, че ще стигнем до тази цел. Последното годишно обезлесяване представлява съществено увеличение от изсечената площ през 2018 година, преди президентът Жаир Болсонаро да поеме властта. Защитниците на околната среда обвиняват за загубите бразилското правителство. Болсонаро ряза финансирането на федерални агенции, които имат правомощия да арестуват и глобяват фермери, които нарушават закона. Освен това, президентът призова към въвеждането на по-пазарно насочени ферми и мини в амазонския регион, като мярка срещу бедността там. Критиците обаче твърдят, че тя окуражава незаконното изсичане на горите. Правителството е наясно с проблема. Съществуват и нелегални мини. Има незаконен износ на манганова руда. Това не е нещо, което се продава навсякъде като златото. Размерите на незаконната дейност са големи и са нужни ефективни действия. В отговор властите изпратиха военни, които трябва да останат до април до година. Вицепрезидентът Морао заяви, че правителството планира по-нататъчни мерки за борба с обезлесяването след края на военната операция, но не уточни какви. Още новини от света може да откриете на нашия сайт BNT News.bg, както и разбира се в новинарските ни емисии. Така се разделяме. Довиждане!